Здравейте, приятели! Крум съм в оранжерията на Орхидария, мястото, където винаги нещо цъфти. Днес ще кажа няколко думи за вандовите растения. Преди години вандите бяха разделени на множество семейства. Имаше Астосенда, Милфинетия, Ренантера, Кристенсония и така нататък. Много от тези растения днес, след генетичното тестване, всичките бяха преименовани ванда. Но старите имена продължават да съществуват и производителите продължават да ги използват, защото когато назовем всичко ванда, това създава голямо объркване при грижите за тези растения. Например, неофинетията, която днес е ванда, е относително хладолюбиво растение, то е миниатюрно на цвят, така че ако ние си мислим, че то изисква същите условия като големите ванди, като например ето тази, аранда, ще се объркаме много, защото арандата изисква много топли условия, докато неофинетията изисква хладни условия. Така че, когато намерим ванда, хубаво е да погледнем и старото име и да търсим информация за грижите под старото име. Ще намерим много повече информация, отколкото с новото име. Ще ви дам само две кратки наставления. Вандите са лесни растения, но има едно много объркващо нещо, свързано с тях. Вандите не се нуждаят от никаква среда. Ние ги слагаме в саксийки, просто за да имаме начин, по който да ги закачим и за да задоволим нашето чувство като хора на естетика, цвете в саксия. Но вандите не се нуждаят от нищо такова. Те не се нуждаят от кори, не се нуждаят от мъх, не се нуждаят от пръст. Те са с голи корени и се чувстват най-добре по този начин. Когато ги отглеждаме в дома, е желателно корените да ги сложим в някакъв контейнер. Например, тази стъклена ваза е идеалният контейнер за отглеждане на ванда, защото ако сипем мъничко вода на дъното, корените не са накиснати във вода, а в същото време им осигуряваме 100% атмосферна влажност. Ако корените са дебели, с хубави връхчета, това означава, че корена е жив и растението е здраво. Ако корените са като конци и се отделят много лесно, като ето тези, това са мъртви корени, те нямат никаква функция и можете да ги отстраните. Когато купувате растение, трябва да го прегледате и да видите, че има множество дебели и живи корени, а не всичките да са умрели. И отново, не е необходимо да се слагат мъх и кори. Това го правим само заради естетика. Благодаря ви много и вижте нашите други видеа.